Здравейте хора! Днешното влогче е посветено на 6 неща, които мразя много. Нещото, с което ще започнем, съм сигурна, че и на вас ви е направило впечатление и го мразите. Да, именно кифлите. Мразя, когато правят това. Да, мразя го от дън душа и съм сигурна, че на вас не ви допада така наречения duct face. Номер 2 в моята класация е пръскането. Мразя, когато съм в стая с много хора и някой се изпусне. Следва номер 3. Сигурна съм, че това много от вас го правят. Именно оригването. Не е кой знае какво, но някой дори не се извинява. Особено мразя някакви селски пръчки, които говорят с много смешен диалект и на всичкото отгоре се мислят за повече от нас. Също така мразя всички улични. Може изобщо да има такива хора. На номер 6 съм поставила нещо, което не мразя много, но пък не го и обичам. Хора, които имат ужасен глас, да се вживяват и да ми пеят на ухото. Мразя го. Хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесала моята класация. Довиждане.